Добър вечер. Новините на телевизия Шумен започват. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията ни от 16 май. Започва премахването на излезлите от употреба автомобили от улиците на Шумен. С заповед на кмета част от тях ще бъдат преместени принудително. Друмевите театрални празници са представили различни гледни точки към българската драма. Оценката даде председателят на журито на конкурса. Думът за стари хора в Нови пазар отбеляза 10 години от създаването си. Празникът премина под знака на богата музикална програма. Излезли от употреба автомобили трябва да бъдат премахнати от улици и общински терени в Шумен. Това съобщи Борислав Станев, главен инспектор в дирекция устройство на територията към община Шумен. Със заповед на кмета Любомир Христов до края на месеца два изоставени автомобила ще бъдат преместени принудително. Автомобилите ще бъдат извозени от фирма Metarex, която община Шумен има сключен договор за събиране и управление на изоставени моторни превозни средства. Те се намират на булевард Мадара 23 и на улица Цар Иван Александър 112. От 1 януари до 12 май инспектори от община Шумен са установили 78 излезли от употреба автомобили. 27 от тях вече са премахнати от собствениците им, а за 37 са връчени предписания и текат срокове за доброволно преместване. Практиката показва, че неизяснената собственост има голям принос в това да бъдат изоставени дадени автомобили. Някои собственици дори не знаят, че на тях им се води автомобил. Особено често е случаите, когато собственика на автомобила е починал, бил е инвалид, предоставил си инвалидните права на друг гражданин и наследниците научават от нас, че на името на техните наследодатели се водят автомобили. Друг случай, когато собствениците са трайно зад граница. Борислав Станев каза още, че действия по преместване на автомобилите могат да предприемат и упълномощени от собствениците хора. Той уточни, че за излязло от употреба превозно средство се счита автомобил, който няма технически преглед 2 години или е с прекратена регистрация от застраховател. С богата музикална програма Думът за стари хора в Нови пазар отбеляза 10 години от създаването си. На празника домакините посрещнаха гости от пенсионерските клубове в града. 10 години са едновременно и много, и малко. През тях станахме едно голямо семейство, каза директорът на дома Диана Терзийска. Тя благодари на колегите си за положените усилия възрастните хора да се почувстват като у дома си и да изживеят едни достойни старини. Дума за стари хора в Нови пазар е дом, предлагаш уюта на семейното огнище, дом без студена самота, дом изпълнен със щастие, приятна компания, а защо не и с нова любов. Ние наричаме нашите домуващи приятели. Приятели, за които ние полагаме всички възможни грижи, независимо от здравословното им състояние, така, че те да поддържат достоен и комфортен начин на живот. Сред официалните гости бе кметът на Нови пазар Ивайло Камаджиев. Той честити празника на възрастните хора и им пожела дълги и щастливи години в дома. Най-сърдечно поздравявам всички вас, потребителите и работещи в дом за стари хора, по случай юбилейния празник, защото на възрастните хора дължим дълбоко уважение и признателност. На всички вас желая здраве, спокойни старини и да бъдете заобиколени винаги с обич и внимание. Поздравления за юбилея си поднесе и бившият кмет на Нови пазар Румен Панайотов, през чийто мандат бе изграден Домът за стари хора. И както всеки рожден ден, така и на този домакините бяха подготвили торта. Последва и музикална програма, в която се включиха танцовият състав Луди млади към Народно читалище Христо Ботев, народният изпълнител Петко Захариев, самодейци и импровизираният мажоретен състав на Дома за стари хора. Дефиле на българския театър, което представи различни гледни точки към българската драма.
Така журито определи таз годишното издание на Друмевите театрални празници «Нова българска драма». Голямата награда в направление авторски прочит тази година няма да бъде връчена. Това каза на пресконференция днес председателят на журито Бина Харлампиева. На сцената на Шуменския театър тази година се изявиха ярка и млада актьорска палитра с голямо присъствие, каза председателят на журито Бина Харалампиева. Според нея различните режисьорски трактовки не са били еднакво добри, но е имало интересни сценографски решения и оригинална музика в повечето постановки. Това, което ми направи изключително важно впечатление, го считам за нещо, което трябва да отбележим още в началото, е изключителната публика на Шумен. Хора, казвам ви, вие в момента все повече и повече развивате една от най-сериозните изискателни театрални публики. Едновременно с това невероятно толерантна. Тази комбинация между изискателност и толерантност е нещо, което биха могли да ви завидят много градове. Режисьорът Бина Харлампиева не пропусна да отбележи лошата акустика на сцената на Шуменския театър, от която страда най-много публиката. Висотата на този фестивал задължава, каза Ириней Константинов. Всички се явяваха с усещането за някаква мисия, за някакъв дълг, за някаква вдигната летва, за нещо, което трябва да бъде направено, изиграно, представено по възможно най-добрия начин. Що се отнася до това, което видяхме, не можем да дадем някаква картина на... Това е част от българския театър. Димитър Димитров, член на журито и бивш директор на Шуменския драматичен театър, изрази възхищение от организацията на театралните празници. Прекрасно е, че това съществува, че този формат го има, че се развива, че идват трупи. Прекрасно е. Възхищавам се. Аз от дълги години не живея в тази държава, която много уважавам всичките си колеги. Ние сме приятели с голяма част от журито. Невероятно е усещането да се погледне от разстояние едно развитие, т.е. целта, която си постави онзи екип преди 20 години, е постигната и продължава да се развива. За пиесите, представени от трима млади автори в направлението авторски прочит, журито беше скептично. Според Светла Бенева, творбите са недостатъчно добре драматургично защитени и по-скоро звучат като ескизи, без необходимата завършеност за игра на сцена. По тази причина, тази година журито ще връчи само една поощрителна награда. 65 студенти от 15 университета в страната ще представят свои творби в Националния студентски литературен конкурс Боян Пенев в Шумен. 40-то издание на конкурса започва в петък на 19 май и ще продължи 3 дни. Това съобщи доцент Юрий Проданов. Студентският литературен конкурс Боян Пенев се организира от Студентския съвет в Шуменския университет и Община Шумен, която осигурява голямата награда от 500 лева и издаване на книга. Тази година студентските творби ще оценят авторите Захари Карабашлиев, Петър Чухов и критикът Пламен Дойнов. Съпътстващата програма включва посещение на участниците на двора на кирилицата в Плиска и манастира в Пътлейна, дискусия на тема литературата, памет и или паметник. След приключването на дискусията на 21 в Радио Шумен, всички, цялата група от поети, жури и така нататък, ще изминем пеш разстоянието до паметника на Иван Пейчев пред регионална библиотека, където ще бъдат връчени наградите на победителите в конкурса. И се надяваме от тук нататък, като част от традицията на този национален студентски литературен конкурс, наградите винаги да се връчват пред паметника на Иван Пейчев. Така че този паметник няма да бъде само паметник, а ще бъде част от преживяванията на млади хора, които някои от които идват за пръв път в Шумен. Така че Иван Пейчев ще живее и чрез този ритуал. В рамките на конкурса Боян Пенев за втори път ще се проведе и поетически двубой. Тази година той ще бъде между Георги Гаврилов и Ралица Красимирова. Продължаваме с новини от статистиката. Разрешителни за строеж на 10 жилищни и 47 други сгради са били издадени през първото тримесечие на годината в област Шумен. Спрямо предходното тримесечие разрешителните за строеж намаляват с около една четвърт, но застроената площ нараства с 45%. Информацията е от отдел статистически изследвания Шумен.
В сравнение с първото тримесечие на 2016 година, броят на издадените разрешителни за строеж на нови жилищни сгради в областта се запазва същият, но жилищата в тях нарастват с близо 130%. Разрешителните за строеж, издадени на други сгради, се увеличават 68%, а разгърнатата им площ близо два пъти. Най-голям брой разрешителни за строеж на нови жилищни сгради са издадени в областите София-столица 157, Пловдив 144, Варна 112, Бургас 94. По този показател област Шумен се намира на 18-то място сред останалите 28 области в страната. През първото тримесечие на годината в област Шумен е започнал строежът на 4 жилищни сгради и на 12 други сгради с разгърната застроена площ от над 6000 квадратни метра. Спрямо предходно тримесечие започнатите жилищни сгради са по-малко с 33,3%. Броят на жилищата в тях се увеличава с близо 217%, а застроената им площ с 107%. Броят на започнатите други сгради намалява с 40%. А общата им застроена площ са 75,2%. Строителството на най-голям брой нови жилищни сгради е започнало в областите София 117, Пловдив 84 и Варна 82. Момичетата и момчетата от 4 шуменски детски градини показаха бързина, точност и сръчност в традиционното състезание «Весел старт». Таз годишната надпревара участваха мълчуганите от детските заведения Слънце, Бразичка, Братя Грим и Златна рибка. Спортният празник в зала Младост започна с изпълнение на барабанчици и дефиле на малките състезатели на фона на аплодисментите на многобройната публика. Официален старт на 19-то издание даде заместник кметът по образование и култура в община Шумен Найден Косев. Община Шумен и този път се е постарала да направи добри условия за състезанието, независимо от вече високите температури. Аз мисля, че тук те ще бъдат още по-горещи. Приканвам състезателите за толерантност, приканвам родителите за емоции и силни аплодисменти. На добър час на всички, към първото място на 4-те детски градини. На добър час! 40 деца, разпределени по 10 в отбор, премериха сили в различни щафетни игри, в една от които се включиха и родители. Малките състезатели бяха оценявани от жури, което даде оценки за бързина, точност, прецизност и атрактивност в спортната надпревара. Още първата щафета даде знак, че всеки отбор ще преследва победата, а публиката бурно окуражаваше своите фаворити. И тази година организаторът на проявата, община Шумен, осигури наградния фонд. Купи, грамоти, спортни и образователни пособия. В програмата на веселия спортен празник се включиха над 120 талантливи шуменски деца, които допринесоха за прекрасната атмосфера в зала Младост. Завършваме с информация от Североизточното държавно предприятие. Обучение и вътрешна проверка за готовност на териториалните поделения на ведомството за предстоящия годишен одит по горска сертификация ще бъдат извършени през следващите два месеца. Целта е да се преценят знанията и възможностите на лесовъдите за изпълнение на изискванията на стандарта за отговорност опланисване на горите. През миналата година Североизточното държавно предприятие получи сертификат по световно признат стандарт, който гарантира екологичното устойчиво ползване на горите. И в края на емисията поглед към водещите теми от 16 май. Започва премахването на излезлите от употреба автомобили от улиците на Шумен. Със заповед на кмета, част от тях ще бъдат преместени принудително. Друмевите театрални празници са представили различни гледни точки към българската драма. Оценката даде председателят на журито на конкурса. Домът за стари хора в Нови пазар отбеляза 10 години от създаването си. Празникът премина под знака на богата музикална програма.